Почти едновременно с основаването на вътрешната организация в СОУН, в София се провежда тъй наречения Първи македонски конгрес, който събира представители на легалните македонски емигрантски дружества в България и Румъния и който заседава от 19 до 28 март 1895 година. Този конгрес решава всички съществуващи македонски дружества да се слеят става въпрос за легалните емигрантски македонски дружества, да се слеят в единна македонска организация, начело на която да биде Македонски комитет. Пръв председател на този комитет става бившият председател на тъй наречения Братски съюз Трайко Китанчев, родом от село Подмочен и Ресенско. Подпредседател е Наум Тюфекчиев от Ресен, а секретар е Тома Карайов от Скопия. По-късно на 7-я македонски конгрес, който заседава от 30 юли до 5 август 1900 година, организацията решава да приеме името Македоно-Одринска организация, а нейния комитет името Върховен Македоно-Одрински комитет. Промяната на името подпечатва обединението между емигрантските организации от Македония и Одринско, както това става по същото време в ВМРО. Очевидно Върховният комитет е организация на също такива македонски и тракийски българи, каквито са членовете на ВМРО. В документа, наречен Решение на Първи македонски конгрес, който получава формата на устав, целта на новообразувания комитет и средствата за постигането й са дефинирани така. Целта на македонските дружества е придобиване за населението в Македония Одринско политическа автономия, приложена и гарантирана от великите сили. Средства за постигане на целта. Въздействие върху българските правителства и общественото мнение в България и Европа чрез печатно слово, агитация в другите балкански държавици за общо действие в полза на автономията. Агитации и митинги. Поддържане избора за депутати в Народното събрание на ония лица, които се задължават да действат за постигане целта на македонските дружества. Изпращане делегати и меморандум до европейските дворове и най-сетне изобщо прилагане на мероприятия, диктувани от силата на обстоятелствата. От споменатите решения на Първия македонски конгрес и други съвременни на събитията документи, виждаме, че основната разлика между бъдещия Върховен комитет и ВМРО е, че привържениците на комитета действат предимно от България и поне в началото с предимно легални средства, докато вътрешната организация по образец на създадения някога от Левски и други български революционери, Български революционен централен комитет, за който вече споменахме, че по свидетелствата на самите основатели на ВМРО е бил техен образец. Вече го цитирахме Христо Татарчев, мисля, че в други спомени пише същото на основателите, на шестимата основатели на ВМРО. Образец е бил устава за тях на Българския революционен централен комитет, както е бил предаден в записки по българските въстания на Захари Стоянов, български революционер Захари Стоянов. ВМРО по образец на този комитет предпочита да действа тайно и чрез организиране на самото население в районите, намиращи се под отоманска власт. Независимо от тези различия между тях, двете организации имат сходни цели. Веднага след основаването им установяват контакт помежду си и в началния период отношенията им са приятелски и съюзнически.